Имаме и още едно видео, което е озаглавено «Не всичко е сиво». Мартин Иванов ни го е изпратил. В неделя, 27 март, в местността Шилото, аз и още трима съмишленици подехме инициативата да върнем красотата на кръста, един недооценен символ на Бургас. За 4 часа успяхме да съберем 14 чувала с боклуци и частично да боядисаме кръста с цел да се скрият нелицеприятните драсканици на поетите в кавички. В сивотата на ежедневието трябва да намираме време и за обществено полезни неща, казва Мартин. И наистина са го направили на добра воля, без нито да има някаква кампания организирана, без някой да ги осъдил да полагат обществено полезен труд. Силно впечатлена съм. Отново да кажем, Мартин Иванов и неговите приятели, наистина силно впечатлена. Благодарим ви. Не просто, че сте го изпратили, а че сте го свършили това. Да. Четиринайсет чувала с боклуци са изнесли оттам и частично са поедисали, за да скрият, отново да цитирам, нелицеприятните драсканици на поетите.